Това е Георги Водорода. Той е технически експерт на Carbon Cleaning България. Неговата работа е да почисти карбоните от всеки бензинов и дизелов двигател, който е задръстен с карбонови отлагания на гари, породени от лошото качество на горивото, замърсеният въздух и шофирането с притръгни в задръстванията на големите градове. Почистването Carbon Cleaning помага на двигателя да отговаря на строгите изисквания за вредни емисии. Всичко това предизвиква загуба на мощност, висок разход на гориво, скъпо струващи ремонти. Ние сме Carbon Cleaning и сме най-добрите в България. Carbon Cleaning предотвратява и решава проблемите, свързани с натрупването на въглерод. Само за 60 минути нашата Carbon Cleaning машина ще премахне мръсните отлагания и ще ревитализира вашия двигател, така той ще има по-добра мощност, по-нисък разход на гориво, по-ниски емисии и намален пушек от ауспуха. Ще увеличи живота на двигателя и ще ви предпази от скъпи ремонти. Ревитализирай своя двигател с нас само за 50 лева. Посети carboncleaning.bg, за да научиш повече.